Казвам се Георги, на 33 години, от град Пазарджик. По професия съм строителен инженер, ръководител строителство на голям инфраструктурен обект в град София. Грубо пресметнато съм излял над 20 000 кубика бетон. Но не с това съм известен и слава Богу. Доказах, че не съм за подценяване, дори да не съм професионален спортист. Всъщност, ако не бях открил кросфита преди около 7 години, все още щеше да си тежа 130 кг и да гледам игри на волята от дивана вкъщи. Кросфита е моя страст и начин на живот. Оказа се, че ми се отдава и започнах да се пускам по състезания. Побеждавал съм дори и фифо. Малък знам, че съм природно силен, точно за това ми лепнаха прякора мечката. Просто нападам и разкъсвам като дива мечка гризли. В игри на волята влизам, подготвен за всякакъв вид манипулатори и когато се наложи, ще ги удрям тежко. Наясно съм, че мишената върху главата ми е огромна, защото съм силен играч и всеки ще иска да стреля върху нея. Но никой няма да ме бутне от целта ми, която е финал. Вече отсяках една глава, другите също няма да ги бавят.